За съжаление, обаче, животът не винаги е справедлив, не винаги е лек и на теб ти се случва нещо много страшно. Часове преди 6 годишния ти рожден ден ти загубваш баща си. Как успява едно дете на толкова крехка възраст да мине през тази огромна болка и тъга? Честно казано, не ми се иска да превръщаме разговора в трагедия, защото знаеш, че смъртта е нещо необратимо. За нас, живите, които са останали след нея, след смъртта на близък човек, нямаш избор, ако искаш да продължиш. И просто това, в което аз вярвам, е, че времето не лекува. Просто ти се научаваш да живееш с болката и ставаш по-силен.